Ами, не знам дали съм секси. Ма, какво да ти кажа за тебе, добър си, мил. Преди те мислех за кретен, смъняк. Вече не го мисля. Разбрах голямата истина. След доста блокирания и така нататък. Така да, както казах, мил си. Изслушваш ме. Добър приятел си. Умен. Доста. Да, много си умен. Какво друго да кажа? Хубав. Забавен. Не сме се виждали от 2 години. Отдавна, но ще помня. Надявам се да се видиме. И не знам какво толкова да кажа за теб, защото не сме се виждали от доста отдавна. Обаче искам да се видиме. И не знам, всичко най-хубаво мисля за тебе.